Веднъж. Здравейте, драги съфорумци! Намираме се пред Рум Младост 2. Часа е 8:05. Аз съм тук от 8 без 20. Вече, да. И както виждате, тук няма никой, брат. Ето е 306. Дай мила телефона да видим колко е часа. Не знам дали виждате, ама вече е 8:06 и 7. Няма да отидем до банкомата. Тук има някакъв мухлю. Чак сега го визираме. Но съмнявам се да е това. Това ще го убия с един шут. Да видим тук дали пише някъде часа. Пише куш, нищо не пише. Ма сега ще питаме някой човек, не има проблем. Извинявайте, часа да знаете колко е. Чакай. 8:07 минути. Много мерси. Той то. Мисля, че това беше. То букук не дойде, щех да го убия. Чао.